Приказки за мушката от златиста еленова кожа. Блипси Бимбър и чудодейната сила на мушката от златиста еленова кожа. Блипси Бимбър растеше, като непрестанно търсеше късмета си. Ако намереше конска подкова, тя я отнасяше вкъщи и я закачаше с панделка на стената. Тя поглеждаше към луната и през разперени пръсти и изпод вдигна плакът и обърната надясно, но никога не я поглеждаше над лявото си рамо. Блипси Бимбър е момиче, винаги заето, през квартала ходи тича, търси си късмета, ако лук сънува, значи утре ще узнаят всички, че пред входа на пазача е намерила паричка. Ако път сънува рибка, значи ще се цапа с вакса, някой чичко ще я щипне и ще каже: Блипси, как си? Как си? Блипси Бимбър е момиче, винаги заето, да работи не обича, чака си късмета. А сънува ли грейпфрут, пръснати върху килима, значи непременно утре пак свободен час ще има. Щом сънува, че си плиска с вода от водоскока, значи утре по-английски ще получи кръгла двойка. Двойка. Блипси Бимбър е търси и разчита, само на късмета. Един ден, по пътя към пощенската станция, Блипси намери мушка от златиста еленова кожа. Тя си лежеше спокойно насред тротуара. Защо и как се беше озовала тази мушка там, Блипси никога не успя да разбере и никой не можа да й каже. Ей, това е късмет, каза си тя. Бързо прибра мушката, занеса я вкъщи, завърза я с тънка веришка и я окачи на шията си. Тя не знаеше, че мушката от златиста еленова кожа има сила. А когато нещо има сила над теб, нищо не може да ти помогне. И тъй, Блипси носеше мушката от златиста еленова кожа на шията си и не знаеше, че мушката си има сила и че тази сила непрекъснато работи.
се влюбиш до полуда в първия срещна, който има в името си едно съ. Казваше скритата сила на муската от златиста еленова кожа. И тя накара Бликси Бимбър да отиде до пощенската станция и да се върне отново до гишето, за да попита още веднъж чиновника дали е съвсем сигурен, че няма за нея писмо. Името на чиновника беше Сайлас Бексби. Ей! Бликси сведе очи пред него и му хвърли няколко усмивки. Следващите 6 седмици Бликси Бимбър излизаше винаги с него. Двамата ходиха заедно на танци, на разходки, на излети и на веселби. През цялото това време муската от златиста еленова кожа си вършеше работата и силата й непрекъснато работеше. Тя казваше: Лудо да се влюбиш в първия срещнат, който има в името си две кса, и да зарежеш всичко друго. И Бликси срещна главния учител от гимназията. Той се казваше Фриц Аксенбакс. Бликси сведе очи пред него и му хвърли няколко усмивки. И следващите 6 седмици Бликси излизаше винаги с него. Двамата ходиха заедно на танци, на разходки, на излети и на веселби. Вълшебната муска на Бликси е на шия, на истина така, вълшебна е магията. И Бликси в сладък плен, щастлива и засмяна е муската всеки ден. Я пълни с желания. Муската говори, откриеш ли някой, да има в името букви текса. Влюби се в него, влюби се, не чакай, той с кса ще ти бъде съвсем по вкуса. Тъй се случи, че флик блик си срещна сикс бикс дикс, а той е шик момче. Освен това е стройна фикс, минават много дни. От киното до дансинга, поспри си, погледни, цареса те на танците. Но старите леди сумтят и шушукат, открехнат дървета. И дълго следят, как двамата млади надязили лука по своя щастлива пътека вървят. О, как по него как, така си се заплеснала, калевият му крак е по-голям от десния и по-ниска глава. Смешна му е шубата, послушай при това, как шумно сърба зубата. Но старите лели сутят шушука, отпрехнат дървета и дървета. Дадо
Една сутрин, както Бликси си вървеше по улицата, муската от златиста еленова кожа, която висеше на шията и на тънка веришка, се откъсна и падна на земята. Намери я един човек и я напъха в джоба на жилетката си. Тя беше доста износена и един ден този човек просто даде жилетката си на един вещушар. А вещушарят натъпка жилетката с муската в торбата и си отиде. Парцалан Хабакук, двата сини плъха и собственикът на цирка, който дойде с готови пари в брой. Парцалан Хабакук се прибира в къщи, за паирите слънцето вече се мръщи. С Богом слънце фенера ти вече изтива и с него красивия ден си отива. Тръгва черни кръци като плъхо вечерни, ще слухтят и ще дебнат какво ще намеря. Парцалан Хабакук днес насякъде ходи, събра всички вещи от старите моди. Стари тежки обувки, износени ризи, стари кръгли цилиндри с стари капризи, меки заешки шуби и пъстри парцали, поръждя са ли черни цветни метали. Стари щупени чаши, с които са пили тъжни хора, когато щастливи са били. Тежки свещници, тънки очукани саби и албуми със снимки на пра-пра-пра-баби. Вехти картички, пълни с целувки, цветисти, с детелини изписани, четирилистни. Вече мръка, но пак през грачето пътува. Оня песенен глас купувам, стари вещи купувам, стари вещи купувам. Да, Парцалан Хабакук се прибираше в къщи. Чувала на гърба му имаше една стара жилетка, натъпкана между парцалите.
В джобчето на жилетката лежеше муската от златиста еленова кожа, която имаше чудодейна сила. Ей, каква запазена жилетка, каза той, като я разглеждаше. Ще я облека. С такава жилетка ще ми върви. И той мушна дясната си ръка в десния отвор на жилетката и лявата си ръка в левия отвор. На сутринта Парцалан Хабакук целуна жена си за довиждане, целуна и дъщерите си, които бяха едната на 18, а другата на 19 години. Парцалан Хабакук тръгна нагоре по улицата. И щом тръгна, нещо се случи. На дясното му рамо стоеше един син плъх, а на лявото му рамо стоеше друг син плъх. Като ги погледна, той разбра, че са там. Те... Никога до сега, откакто събирам парцали, не ми се е случвало такова нещо, каза той. Два сини плъха да стоят край ушите ми и да не казват нищо, макар и да знаят, че ще чуя всичко, което биха ми казали. А Парцалан върви спокойно и всички сочат с пръст чудак. Да кажем, че факир е той, му липсва пречица и фрак. Да кажем, че факир е той, му липсва пречица и фрак. Два сини плъха върху двете, съвсем свалени рамена. Погледнете, погледнете и в тази, и в другата страна. Ах, погледнете, погледнете и в тази, и в другата страна. Два сини плъха гъделичка с мустаци двете му уши, но гордо само в никой случай не може той да наруши. Но гордо само в никой случай не може той да наруши. А Парцалан върви спокойно. Ако аз стоях на нечие рамо, докосвайки с мустаците си нечие ухо, бих казал нещо на този някой, за да може той да го чуе, мърмореше Парцалан Хабакук. Разбира се, той не знаеше, че всичко това беше работа на муската от златиста еленова кожа и на нейната чудодейна сила. Муската лежеше в джобчето на жилетката, която той носеше, и нейната сила казваше. Понеже ти имаш в името си две букви К, на раменете ти трябва да има два сини плъха. Един син плъх за дясното ти ухо и един син плъх за лявото ти ухо. Работата тръгна чудесно. Никога до сега Парцалан Хабакук не беше събирал толкова много стари неща. Ей, намини пак със своите сини плъхове!
му казваха хората. Те ровеха по килери и тавани, изнасяха и му даваха бутилки и кокали, пиринчи, мед, стари обувки и стари дрехи, пълта, панталони, жилетки. Всичко в торбата сместено на муската се дължеше, но... Продаде ли парцалан първия си плъх, първия си плъх, първата му дъщеричка в миг ще се сбуди пред всички, знаете ли за какъв? За шофьор на такси, който зад волана дреме, за шофьор на такси, който зад волана дреме и претуй съвсем не взима никакви бакшиши. Дели парцалан, втория си плъх, втория си плъх, втората му дъщеричка в миг ще се сгуби пред всички, знаете ли за какъв? Запрочут стар артист, който много-много знае, запрочут стар артист, който много-много знае, но отдавна не играе в криминални филми. Ето, че се случиха ужасни неща. Дойде един собственик на цирк. Давам ти в брой $1000 за единия син плъх, каза той на парцалан Хабакук. Аз ще ти дам в брой $2000 за двата сини плъха, ако ми ги дадеш и двата заедно. А, покажи ми... Колко са $2000 в брой, ако бъдат всички струпани на куп? За да видя, може ли един човек да си ги отнесе у дома в вехтошарски чувал? Беше отговорът на парцалан Хабакук. Собственикът на цирк отиде до банката и се върна натоварен с зелени банкноти. Тези пари, които нося в брой, са направени от най-фини купринени парцали и националното правителство ги е отпечатало, за да може националната република да работи и забогатява, каза собственикът на цирк. Ми... Вземам ги, каза парцалан Хабакук. Вземам ги. Това прави цял чувал пълен с зелени банкноти. Ще кажа на жена си, че те са отпечатани от националното правителство, за да може националната република да работи и забогатява. След той целуна двата сини плъха, единия по дясното ухо, а другия по лявото ухо, и ги даде на купувача. Ето защо през следващия месец 18-годишната му дъщеря се омъжи за шофьор на такси, който беше през цялото време толкова любезен с клиентите си, че никога не му оставаше време да бъде любезен и с жена си. Ето защо и 19-годишната му дъщеря се омъжи. Но за прочут филмов артист, който през цялото време толкова усилено се мъчеше да бъде мил и учтив във филмите, че никога не му достигаше време да бъде мил и учтив с жена си вкъщи. А пък щастливата жилетка на парцалан Хабакук с муската от златиста еленова кожа беше открадната от шофьора на таксито.